Казвам се Богомил Димитров, съм изпълнителен директор на Ирис. Ирис е фирма с близо 100 годишна история, създадена през 1905 година като текстилна фабрика. Тя е изминала дълъг път на развитие. Дълъг и сложен път на развитие. След приватизация и промяна формата на собственост се забелязва една трайна тенденция на налагане на продукти на Ирис на европейския пазар. Технологично сме оборудвани с машини на водещи фирми в текстилната индустрия, а именно Зулцер, Монфорц, Бенингер, Кюстерс. Съчетани с добрата подготовка на екипа ни, ние даваме един продукт, който днес се продава в магазините на Квеле, в магазините на Карлщад. Това е в направление спорт и ежедневие. Работното облекло е желано в Германия от работници на BMW и Opel. Също така нашето работно облекло се ползва от работници в Франция, Италия, Дания, Норвегия, Швеция. Произвеждаме екологично чисти продукти, изтъкани от 100% памук и обагрени с багрила на също водещи световни фирми, като Циба, BASF, Дайстар, Бенколор, Децема, Сандоц, сега Клариан, Швейцария. Старанието ни да бъдем перфектни в договореностите, доброто качество на предлаганите тъкани и шевни изделия ни прави и желан партньор. Убедени сме, че коректността при деловите отношения е основа за траен авторитет и гаранция на бъдещи успехи. Thank you.